любовта към работата. Все пак това съм учил, това ми е било мечта и се радвам, че имам реализация, защото и това е много трудно сега, понеже много хора завършват, примерно, специалност актьорство, майсторство в много различни градове, е трудно да се намери работа, то няма. А ако има, е много лошо платена. И така, много малко хора, много талантливи хора престават да се занимават с професията, защото просто не могат да се справят финансово. Ако имат семейство, пък още по-трудно.